Съгласен ли сте да се ожените за Йорданка Стефанова Методиева? Да, каза. Така, елате да се подпишете. Двамата. Вие сте ето тук.
Какви пари? Свидетелите, заповядайте. Слимин случай. Чесли ми после какво би ти съгласно закона и обичая и от името на кмета на град София обявява гражданския брак между Йорданка Стефанова Методиева и Петър Костадинов Петров за сключен. Браво! Желавам ви в дома ви да има разбирателство, обич, хармония. Честито и от мене. Заповядайте на всички. Честито! Заповядайте в залата за поздравления. Да, ви да, взимам ги. Моля, заповядайте! Заповядайте, няма да пишете тук шампанско, няма да отваряте няма. Да, идвате на Белчев, няма да се връщате от тук на да, Белчев. Да, добре, скоро ние знаем едно само. Става просто да не отворите шампанско и да не остане не. Шампанско. Това, което ще искам да снимам, и аз съм. Аре, защото е.
Здравейте на камерата! Мароженците ги!
Когато кераса с кераса всичко, англо Исус Христос. Жанет Буше кара в битие, отдал сопишен яс, че Бог създаде човекът по неговия образ и подобие. И когато Господ е решил да направи жената за ребро и направи жената да бъдат една плът, и ние точно това правим, да бъдат събирани и да бъдат една плът в името на Исус. Амин. И ние ще благодарим на нашия Господ, ще се радваме, ще пееме, че те са решили на толкова години да подписват брак пред Бога и пред властите. Това са много важни неща. Познавате семейството, децата. Нека Бог да ги благослови. Амин. Амин. Ела тук до мен, ела тук, нека да бъде слава на нашия Господ. Ще пеем и ще се радваме, нека да пееме сега. Айде сестра Магда, нека да пееме. И ще който иска може да сяда, само тези, нека да седат те прави, нека Бог да види сърцата на всеки един. Айде Магда. Oh,
Neko dao te blagoslovi na mene. Амин. Domnice, nu-i nicio moment isoc era asta. A ști beșe în ocola. Beșe în costul de abeța, la lume. После кам ка паратинка чере бешен ого кумго пиадате бешен саборете бешен само качун ерда джанели ко моменти а месо керас а ме керас ек завети и сусеса та одоби чал сека скере вожа одоби чал Мария ле джанели масе рода се само кана всяки са та празник а варес а винаги требете рода се но жане саравал. Бог казва, идвам като крадец, взимам това, което е моето. Жанен душука на времето, кое са вулло. Жанен съвеси няма се, но те нас помени на седалка бутя. Какви бяхме, нека да остане. Нека да дойде всичко ново в нашия живот. Амин. Нека Бог да не благослови. Има слово, което трябва да се чете. Ще продължаваме. Ще благословиме всеки един, който е тук. Най-много ще благословиме тези, които подписват пред Бога и пред властите са подписали. Само, че дадех документа да го направят, но най-стана още. Гаско каналец, по-късно ще взимаме, ще го даваме документа. Дадех да се направи. И вижте, документите, които имаме, те няма да не спасяват. Нека да не спасява Исус Христос, нека да имаме любов, имаме вяра. Много е важно да живеем с вяра. Нека да бъдем благословени. Знаете ли, от сега нататък искам това семейство да бъде дълги години да бъде благословени. Да бъдат изцерени в раните на нашия Господ Исус Христос. И никога да не забравя какво направихме в този молитвен дом за тях всичките. И винаги, където да ходят, да славят нашия Господ Исус Христос. Нека да бъдем благословени. Пасторе, можеш да четеш. Нека да имаме търпение. На микрофоните, Жанис. Ма, с микрофон, как хората, на тешурен, ма, сабаре. О, ма, да. Бъдете благословени. Да бъде слава на Бога. Алилуя. Слава на Бога. Алилуя. Хари. Качка. Добре сте дошли тук в този молитвен дом. Има едно нещо свръхъестествено сега. Събитие, събрахме се тук, приятели мои, да бракосъчетаваме това мило и уникално семейство. Нека да ги поздравим, нека да ги аплодираме. Те са много скъпи хора за нас. Много са скъпи на сърцата ни. Обичам ги. Обичам ви, бе, приятели. Радваме ли се за тях сега? А знаете ли, че цялото небе се радва и ако пляска? Горе има празник! Ние тук празнуваме долу на земята, ма и Господ се празнува. Горе, със своите ангели, радва се на тези същества. Бъдете благословени в името Исус Христос. О, Боже, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти за тези мили хора, дебла. Чуйте, нали не бързате? А така, да бъде малко по-тържествено, да се чете малко, така ли е нещо? Така, приятели, чуйте. Първо, преди да прочета тези неща, аз се радвам много, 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 защото тези хора са взели най-правилното решение. Те са взели много решения в живота си. Ама толкова много решения, ама това беше най-правилното решение, което са взели. Да включат завет, завет с нашия Господ Исус Христос. Върху вас има сега начупено проклятие. Вие не живеете по проклятие. Вие сте освободени от това проклятие и вие сте благословени, Божите благословения ще тичат
ще тичат след вас, ще не стигнат и ще почиват върху вас. Бъдете благословени, нека да кажем чадоре, амиме, хора! Така, чуйте, бракът е тайнство. Това е едно тайнство, тайнство, който нашият брат Нешко и сестра Данча пристъпват доброволно към бракосъчетание. Никой не ги е насилвал. Някой да те насилил? Теб? Не. Доброволно. Слава да бъде на Бога. Това е най-доброто решение, както казах. Така. И обещава тържествено пред Господа и пред църквата да пазят съпружеската вярност. Слава да бъде на Исус Христос. Това е една чиста девица. Чиста. Църквата е чиста девица. Свята. Бог ще дойде за чиста, непорочна девица. Без бръчка, без петно. Той няма да дойде за блудница. Исус Христос няма да дойде за блудница. Ще дойде за чиста църква. Неопетнена. Слава да бъде на Бога. Чуйте. Техният брачен съюз възвишава, се възвишава духовно в единство на Христа и църквата. Чуйте сега, приятели. Бракът като съюз на мъж и жена се е установен. Знаете ли още кога? Този брак кога е установен? Още в битие. Още в рая. В рая, в рая. Чувате ли ме? Ние не го правиме сега. Айде. Пранницалян, нали? Съкерян, пропишиняни. Ела, кнака венчинас тут. Ами ти калазик старозакони. Не. Това беше осъществено още в битие. Още в битие. Когато Бог сътвори човека, когато Бог сътвори човека, Адам, и Бог създаде полските зверове, всичко, и ги приведе при човека. И Адам ги наименуваше по име. Но Бог видя, какво видя, че човекът нямаше подходящ помощник. Нямаше подходящ помощник, както каза нашия пастор. Какво направи? Господ е най-големият лекар. Той работи без упойки, без никакви неща, кривопреливания или нещо друго. Не. Той нанесе на Адам дълбок сън, за едно утре брата му, и направи какво? Кокошка. Дебел сън! Какво направи? Човек! И той беше, това беше жена. Тя беше жена. Той направи жена, подходящ помощник на Адам. И Бог ги благослови! Плодете си, размножавайте си, напълнете земята. Бъдете благословени. Чуйте сега, приятели. След като е създал тази първа човешка двойка, мъж и жена, Господ ги благословил. Така. В разговор с фарисеите, чуйте. А преди това ще ви кажа, че това тайнство, бракът е установен дори в Новия Завет. В Новия Завет. Нали четете Библията, бе хора? Така, във разговор с фарисеите Господ Исус Христос привел думите, с които Бог установил брачния съюз в рая и казал, който Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. Който Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. За брака като тайнство се споменава в посланието на Ефесяните, апостол Павел. В това послание, апостолко послание, той даваше насоки или поучения на жената и на мъжа. Така нека пенатките задължения. После така нека пенат веднеш. Те нима винен само акана, магате шуле внимателно. Ето задължението на жената. Чуй добре, сестра ми. Чуй. Жени, покорявайте се на мъжете си. Да се покоряват. Както
църквата се покорява на Христа, така и жените да се покоряват на мъжете си във всичко. Амин. Повтарям, жени, покорявайте се на мъжете си. Масопеното ги унешвам. Ай, бабе, ма година най! Не, ту са кочна! А да не го принама ту са бегес, ма сега, джархари. Шегувам се. Значи жената трябва се покорява, да бъде покорна. Както църквата беше покорна на Христос, така и жената трябва да се покорява на своят мъж. Бъдете благословени хора. Вие мъже, така и вие мъже, обичайте се. Така вие мъжете, бийте жените си. Не, приятел. Обичайте жените си. Както Христос възлюби църквата, така са длъжни и мъжете да обичат своите жени. Както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея, така ти трябва да обичаш моята сестра Данча. Нека да кажем амин, бе! Амин! Амин. Така. Трябва да бъдете в един дух, в единство. Тогава дяволът няма да има власт върху вас. Няма да има власт, защото сте в единство. Единство, единство, в един дух. О, Боже, благодаря ти, Исус. Така са длъжни мъжете да обичат жените си, както обичат телата си. Деха си то телос. Деха са на ротело, бе, нали беша са гланя, са бале това, са ме ножовля, гримири, не без поек саха, ти делик, не без красива калва. Да, така. А ме да, това са ме, гера са ме, нож, ухлява са ме, припнурава, а, ди са жанец. Да, така. Значи, както обичаме телата си, да обичаме жените си. Никой не е намразил своето тяло, нали? А, така. Както обича жена си, себе си обича. Който обича жена си, повтарям, който обича жена си, обича себе си. Тут дехес. Някой дали е намразил своето тяло? А? Некой ти мрази Господ тяло? Абе, а чому весела хари бе, а сам бе суси да като мен дърлимо. Абе, тук уникална работа става. Мата вас унила, трябва тя вас радостна. Бе, пенат ме гачел цялото небе се радва, аме андрюк. Ангели не, така. Тази тайна е велика, приятелю. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си. И двамата ще станат една плът. Соски тут като духал, Варисола, още повече духал. Една плът. Или обратното. Затова трябва да се обичаме, приятели. Бог не обича единството. Той разделя. Дяволът разделя. Той разделя семейства, деца, родители от деца, бащи от деца, всичко. Той не иска този брак, този свещен брак, той го мрази. Мрази го. Но затова ние трябва да деха са мен още бъд повече сутки жанас, кай евангелски лицел си те разделни на мен. Нека Бог да те сме мрази дяло спечади. Чуйте! Сега, пастора, ще дам на него думата, ще ги попиташ. Нещо, взимаш ли за жената? Айде. Добре, нека Бог да не благослови. Амин. Знаете ли, от днес нататъка, Данчера, нашата сестра, трябва да се обръща към Нещо и да му казва Господарио мой. А той трябва да казва, кажи гълъбице. Кажи гълъбице. Вижте, това е много добре, защото Исус Христос, когато слезна Святия Дух, Той не слезна да не грешиме, Той слезна гълъб. И ние трябва да казваме на жените си гълъбице, а тя трябва да се обръща, кажи Господарю му.
Както стара и и сега от сега нататък нещо да не мие нозете си, краката фактически, а трябва ти да ги миеш. Да взимаш легена, ако е студено вънка, хладка вода и да почваш да миеш, ако го обичаш и твоя плът, ако обичаш, ти трябва да обичаш и него. Трябва винаги краката и така. За да имаш дял пред Бога, направи го. Направи го. Знаете ли, че има мъже, които обичат жените си, обичат тялото си, те мият краката на жените си. И накрая омрушава кина. Абади стига, като ви старомия кине пири. Толика пини сме каста деха. Аз обичам Господ, обичам и моята съпруга, обичам семейството си, нека Бог да не благослови. И така, аз искам да попитам пред всичките, защото тези хора ще бъдат свидетели. Сега, опитаме първо нещо. Нещо ти взимаш ли данъчен за твоя съпруга? Така. Заветна съпруга. Така. Данче, ти взимаш ли нещо за твоя съпруг? Да. Знаете ли, аз казвам, Бог никога да не ги раздели. Нека да има дълги години живот. 70-80. Ако може Бог и 100. Славата е неговата. Нека Бог така да направи, да не ги раздели толкова млади, а винаги да живеят в Христа. И децата винаги да имат уважение, да имат към покорство, да, и да обичат и те, да не приказват много, защото те са взели един истински, как да го казваме, истински живот вече. Това не е лъжа, не е измама. Знаете, всичките има свидетели, има архангели, има на небето нали, ангели, които се радват. И знаете ли, има два ангела, които се радват, слизат и се качват. Има една песен, Петър и Йоан. Знаете ли? Пари, злато нямаме. Така, пари, злато нямаме. Няма какво да ти дадеме. Но имаме само един Бог. И нека всеки един, който е тук, когато след малко ще станеме за молитва и когато се поздравиме, да бъде със свята целувка. И нека Бог да не благослови. Вижте, аз имам право да целувам моите деца. Аз имам право. А вие може да се целувате, братята, сестрите, за да не виждат хората, тъпе не вика ни хангери са окери. Кой каза на който бъде? Аз имам право, като духовен баща имам право да целувам моите щерки, моите деца, моите внуци. Нека Бог да не благослови. Защото те са ми моите деца. И аз ги обичам, Бог знае. Аз не мразя никого, вас не ме мразя. Аз обичам всеки един. Да, обичам някой път така, нали, да си правя като... Но нямам право и това да го направя. Трябва да служиме както трябва. Ще ли пощел на Хари Бърс? Да, добре. Те задава въпроси са вариди. От коя страна обел и кладя со ребо катаруа дам да те кеда да роня? В лявата. Кой? Кой каза? В лявата. Бог да те благослови. От лявата страна. Не от главата, не от петата, ми от тук. Близко до сърцето, да не обичаш. Да ти е до сърцето. Бъдете благословени хора. Така, нека да се справим всичките сега. Така, и ние когато ще се молиме, протегнете всички ръцете, а пасторът през това време ще направи едно помазание, така както на тех, така и на и на кубовете. Нека да бъдат благословени. Ето тук има помазание, нека да се молиме. Боже, ние ти благодариме, Татко. Благодариме ти, Господи, това, което направихме днес. Благодариме ти, Господи, че ти събра това семейство. Благодариме ти, Господи, че ти ни даваш и днес радост. Моля те, Господи, всеки един да бъде благословени, да бъдат изцелени, Боже мой. Не ги изоставай, Боже. Моля те, Господи, на мой. Дай ни сили, Татко. Дай ни сили, Господи, да устоиме, Татко мой. Да облаката тежас. Ръкам живота с Туте, Дево. Тене си ми. Тене си правилно, Дево, една радост. Да благословили сме, не приняли.
Умолявам те, цари, издига моя брат Неш, издига моята сестра Данче, нека Господи имаме благословение в техния дом, дела Марина Мътки. Само това ще. Амин, дела нещи ке разниш. Но ту си на дом касано, дела. Кай диня намен вас, диня намен силс. Судът е мангас. Благославям те, Съдържи, че е Господение на Исус Христос на Закона. Демен, демон. Нека благодат и мило да се... Само думате в Акедеси. Да ме права кубилица и ме. Само думате в Акедеси. Он ковен възстанови ме. За това молина Матоки Исусе. Къде са ме дела? Тарисио. Второ благословение Боже е неката вал. Благодари на Матки Исуса. Благословен да си Боже. Алилуя. Нека твоето обещание да следва на тези и живот Боже. Покай во Меси и Сестра. Да живеят да се хранива, да живеят наистина. Моля ти Господи. Завинаги Господи. Аз знам Господаря. Амин Исусе. Че ти се радваш. Моля ти Господи за семействата и да молим Боже. За децата. Моли на мутке дело това Господине си. Треба станам винес за ворен дело. Маме камен таве дело те страдина с талеки пруф. Маме камен дело те страдина с. Маме камаре чавен дело. Ту са родители Господи. Нема на нахас холи за мен и като страдина с. Нема дело ме кляна мен. Дело моли на мутке Боже. Жена дела. Сара ме претесни са ментали ке пруфа ма реча венги. А че като претесни сту дела ко не веса венги. Моля те Господи жена, синя не послушна. Молина мату ке дела. Онда си не послушна дела. Но доко свинален Господи, то вина ме ги духовна пеня права. Моля те Господи. Да пазиш всички пастори, дякони. Благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Исус. Алилуя. Нека Бог да не благослови. Знаеме всички ти, че това е вече. Не сме на края, защото ще стизаме долу. Аз не виждам братия, за да сваляме. Как го трайка се? Пасторе, има ли нещо да допълваш? Добре, нека Бог да не благослови. Друг има ли някой с тебе? Аз не виждам малко. Бисере, ти ли си бе? Кайло Бисере. Трайко е лаве, трайко. Има ли нещо да казвам нещото? Трайко е лаве. Кай петли думи за това красиво семейство. Алилуя. Добре, нека Бог да не благослови. Можеме да поздравиме и нека да останат някои от братията, за да могат да сваляме апаратурата, да стизаме долу. И да бъдат нашите брати. Благословени. Там ще се радваме, там ще танцуваме и ще играме за Бога. Айде кана, мек и весело ги. Абе, мек и весело ги. Алилуя. Хорошо, благословен те са всичките Божи благословения. Обещанията. Аллилуйя! Благословен да си Исус! Благословен да бъде името Царството ти, Господ! Аллилуйя! Пак и да не речем ви до... Аллилуйя, Исусе! Благодаря ти, Господ! Благословен да си Ma che sta facendo? Ma che sta facendo?
Янко! Нека в каваса. Въртигяш, въртигяш, мен и без тази аз съм. Баро Маро Синьо. Теперно пътя. Чакайте, Мария! Чакайте, Мария!
Хайде!